А знаеш ли, че прическата, която избираш, показва какви са намеренията. И ако ти не го осъзнаваш, околните го осъзнават. Например, ако си избрала пусната права коса, показваш високото си ниво на виталност и свързаност с природата и искаш информацията да се поднася директно, без заобиколки. Ако решиш да вдигнеш косата си на висок кок, то ти откриваш ушите си, което показва подсъзнателното ти намерение да се фокусираш върху това какво ще чуеш, а не какво ще видиш. Ако пък решиш да си спусната, но навита коса, искаш да излезеш от рационалното. Усилваш и рационалността си, и готовността си за гъвкавост. Може би си готова да приемеш нова гледна точка за това, кое е най-добро за теб. Ако пък изведнъж вземеш решение да изросиш косата си, то тогава в теб се е появило желание за свобода и лекота. Също и готовност за връзка. Ако пък си решила да разделиш пътя си така, че косата да покрие лявата част от лицето ти, ти си решила да запазиш личното си пространство и да останеш неразкрита изцяло, докато не се спечели доверието ти. Ако пък решиш да си направиш бретон, то тогава искаш да се отдръпнеш малко. Явно не искаш да разкриваш какво се случва в главата ти.